Дилян Василев, експерт по международни отношения, икономика, финанси, енергетика и така. Сложна симптоматика в последните седмици. Да започнем от, според мен, най-подцененото от нашите медии събития, казуса на Горни Карабах. Как го четете ви? И защо стои в страни от фокуса на вниманието? Нагорни Карабах сам по себе си трудно може да даде цялостния ключ към обяснението, защо точно сега, защо именно той гръмна. Това е една стара бомба, която периодично гърми, фактически в нея има много заряд, опасен заряд. Точно така. Значи, аз винаги съм го разглеждал този конфликт като част от замразените конфликти на постсъветското пространство, т.е. след разпада на Съветския съюз, тъй като знаете, че по принцип в рамките на Съветския съюз бяха направени много изкуствени формирования, граници бяха прокарани. Народи бяха местени и така нататък. И в този смисъл разпада на Съветския съюз без съответния акт на легитимация на границите, нямаше как да не доведе. Но това са те наречените конфликти, които са естествени на Кичеван, съответно на Горни Карабах. Така. Но той е друг тип конфликт, за разлика от, примерно, конфликтите в Приднестровието, което си изцяло базира на присъствието на 14-та армия. А защо сега? Има няколко обяснения. Едното е, че в този конфликт премина като че ли руско-турското противоречие и той нямаше откъде да избие, освен в една чувствителна точка, която до този момент беше потисната, защото Русия и турци се разбираха прекрасно. Втората линия на разсъждение по темата за спадащата цена на нефта и растящи проблеми в Азербайджан. Всички тези режими, основно казано, имат нужда от проблемност, от някакъв отвличащ вниманието от обществеността конфликт, в който може да се изиграе патриотичната карта, точно както Путин го прави в Русия, съответно Алиев го прави в Азербайджан. На две хипотези са инженерни, така политически инженерни се заложи. Едната, че Турция е инспиратор, другата, че Путин е инспиратор на събитията в Нагорни Карабах. Разбира се, това е най-лесно да се обясни, но... Там има богати исторически, етнически корени. Въпросът е тук дали има място за някаква игра на чужди аса върху тази маса. Основното, което трябва да допълним, е, че Русия има определена заинтересованост от този конфликт, не за друго, защото след конфликта с Турция, тя е особено чувствителна да маркира зоните на потенциална неуязвимост спрямо навлизане на Турция. Азербайджан е едно такова място. Освен това не е само Турция навлизането, но и навлизането на Америка. Всъщност разковничето за разбиране на проблема са думите на Медведев. Ние ще продължим да въоръжаваме и Азербайджан, и Армения, защото не може да си позволим някой друг да вземе нашето място. Пък и икономически много изгодно. Продаваше на двете вещества. Разбира се, след това Русията няма какво да се връща, тя няма много какво да продава вече. Сега, задавам този въпрос, за да минем малко към газовата тема. Защо? Четах едно много интересно, любопитно за мен виждане по въпроса на Саакашвили, който вижда в това елементи на газова война. Тоест, според него, Русия има интерес от този конфликт, за да препречи образуването на алтернативен пренос на газ към Европа. От Азербайджан и Туркменистан. Така разсъждава Саакашвили. По-скоро Русия иска да напомни, че нейното съгласие по темата трябва да бъде получено от Европейския съюз и САЩ, които са гаранти на този транзит. Това иска да направи. Всъщност
чувствителната точка за този транзит и за всички тези проекти, включително за Баку Джейхан, които са реализирани, Баку Ерзерум, включително и за новите проекти, които ще изнесат азерски газ, очаквани излез. Всичко минава през Грузия, през една малка и все по-свиваща се зона след окупацията на Южна Осетия. Това е безспорно и Саакашвили най-добре го знае, защото той беше човекът, който инкасира тези удари. При това много беше важно в този случай конфликта между Азербайджан и Армения относно Нагорно Карабах да бъде много бързо сдържан, защото той можеше да се развие във всякакви допълнителни сценарии, включително, ако си спомняте, предната седмица, буквално 10 дена, преди това имаше доста големи учения на въздушно-десантните части на Русия, и се спрягаше, че едно от направленията, в които те могат да бъдат дислоцирани, са именно съветски републики. Да. Така или иначе, усложнява се пътя на алтернативния газ към Европа. При всяко положение, района целия на юг от Нагорно Карабах е доста сериозно тревожен. Така е, той в самата Турция нещата изобщо не са розови. Знаете и виждате как газопроводи и нефтопроводи се взривяват. Големият проблем вече е активирането на ПКК. Не е никаква тайна, че ПКК има наследени добри връзки с Русия и с разузнаването. Това е от времето на Съветски съюз, разбира се, но и преди ПКК и кюрдите въпроса, най-редовно се случват такива случайни взривове, просто да напомня, че това е чувствителна инфраструктура и трябва да има разбирателство. От гледна точка на нашите интереси, макар да стои някакси в страни от географски и от общото внимание, има ли някакво отражение, може ли да има отражение, каква би следвало да бъде нашата българска позиция относно конфликта в Нагорно Карабах и вече като разширим епицентъра всички събития, които се разиграват на изток от нас? От гледна точка на икономическите ни интереси и, да речем, енергийните. Те се преплетят, човек може да направи дисекция. Всъщност, ние нямаме специфични интереси, които могат да проектираме срещу конфликта. Това е просто част от европейската позиция, която реализира две основни принципи. Първо е всеки от тези замразени конфликти да бъде решен по по-устойчив принцип и горещите им фази по принцип да преминат в перманентни фази на разбирателство. Тоест, ние нямаме никакъв друг интерес, освен за прекратяването на огъня и изграждането на мост, защото не трябва още да се забравя, че всеки, който гледа на картата, се чуди защо проектите не минават през Армения. Всъщност тя е естественото место. А в същото време Армения трябва да нася по-скъп газ от Русия, която пък и пречи за да реализира собствени проекти за свързване с Иран. Тоест, общо взето, историята на конфликта... Да се казва, море газ и жаден ходиш. Точно така е. И изобилие от газ, арменците реализират едни от, сигурно си спомняте, имаше стачки в Армения по повод на вдигане на цените на природния газ и електроенергията. Изобщо е един народ, който губи от конфликта си с Азербайджан, както и Азербайджан губи много от конфликта си с... Не казвам, че са нещата, особено с такава историческа давност, които са Нагорни Карабах и Нахичеван, лесно се решават. Само казвам, че те не могат да се решават в условието на нереализирани оптимални икономически сценарии за двата народа и за хората, които живеят там, защото са въз основа на просперитета, житейски просперитет, професионален, семейен, групов и така нататък може да се реализира европейския модел. Модела на съжителство на народи, които допреди няколко десетилетия са воювали. Добре.
чел съм във ваши разработки, правили сте разчет, който не е някаква тайна, то не е вероятно ваше собствено изчисление, че ние купуваме газ на $180, а в Северна Европа го купуват на 140, така ли? Той има вече референции, дори вече не е особено тайна. Така, не говорим за тайна. При това положение за нас е много важен алтернативен път на газ, на природен газ към нас. Точно България. Не може да има конкуренция. Има пазар за това. Никой не може да ви каже кой е най-хубавата цена на газ. Да. Нито кога може да се случи. Докато нямаме устойчив и повторяем случай на конкуренция на различни доставчици по различни маршрути. И само в условието на такава действия конкуренция, при еднакви условия, разбира се, защото ако единия трябва да бяга с Ферари, а другия с Трабанс, нещата няма да станат. В момента е именно такъв случай. Аз през цялото време ми убеждавам, че ние получаваме супер. На пропагандно равнище това не е нещо особено. Да се спомняте назад, като се върне по 10 години, не е имало правителство, което да не убеждава българския народ, че сме получаваме една особена благословия от Москва, като ни дават изключително. И че всеки е провел най-добрите преговори, възможно била най-добра. А всъщност аз правих едни числения, те са базирани на сравнението между цените, по които ние сме купували газ, реалните цени, а не тези, които са измислени, и цените, които са на Газпром на германска граница, която е един международен или европейски стандарт за репер, така да го наречем. И до този момент загубите, които, т.е. свръхплащането, което ние сме дали, се измерват не по-малко от 2,5-3 милиарда. Така, този прословут блок Хана Спорух, това за вас реалност ли е или е също зоната на галещото ухото пропаганда? Напротив, аз мисля, че това е едно от най-хубавите развития и... Смисъл, има ли реално потенциално ли е това находище или сега се въобразяваме много повече? Ако някой сега ви каже, че оттутре почваме да добиваме газ, това е нереално. Не защото няма, а защото е непрофесионално към дадения момент да се казва... Разработките по-малко, по-скоро от 5 години е невъзможно да стане. Значи, нека да обясня, за да няма... Защото човек като обясни какво трябва да се случи, хората разбират. Не е толкова сложно. Значи, в момента са завършили сеизмичните изследвания и са направили тяхната интерпретация така, че компаниите, които ще реализират тези сондажи, да се изберат оптималния вариант къде точно да сондират. Това са проучвателни сондажи. Те проучвателни сондажи трябва да дадат информация за това в тези геоложки структури, до които те проникнат, дали се съдържа природен газ, като на първо време отговор е дали изобщо съдържа природен газ, а след това се започват допълнителни проучвателни сондажи с оглед на това, ако се съдържа, защото хипотезата да не се съдържа е също поне равно вероятността. След което се правят допълнителните проучвателни сондажи, за да видят дали това не е случайно попадение, а именно говорим за находище, контур се прави. След което се прави анализ за търговската състоятелност на това. Сега, на всеки един от тези етапи, тези компании работят с вероятности. На този етап вероятността да има газ трябва да се измерва не спрямо хипотезите на сеизмичните проучени интерпретацията, а спрямо историята на направените сондажи и успешните сондажи в този регион и в Черно море. В Черно море дълбоководните сондажи до този момент са 10, от тях успешен е един. В този район, северна... Не, в цялото Черно море. Говорим в акваторията на Турция, на Грузия, на Русия, на Украина, в Румъния. Сега, някой ще кажат, от тук трябва да направим съждение, че процента и нашия шанс е около 10%. Не може да се каже, че 10%, вероятно е повече, но е факт,
че в района, който е на Нептун, който е от север, фактически в румънски води, находището, което румънците разчитаха, че ще дава близо 80 милиарда кубически метра, такива са запасите, се оказа, че някои от сондажите, които бяха направени в съседство, също не бяха успешни. Изобщо геологията и проучванията са изключително рискови зони и там, колкото и да е напредно, примерно, едно от нещата, което трябва да се знае, че в интерпретацията на сейзмичните данни на блок Ханас-Барух е използван един от най-мощните компютърни модели, които въобще съществуват в света, което е позволило на компанията именно в тези условия, къде е надеждата, именно в тези условия, когато всички компании по света свиват инвестициите в офшорните, тя да го направи, което означава, че нейната степен на оптимизъм е достатъчно за си вложи пари. Други думи, какво реално може да очаква нашата икономика и въобще България? От 7 до 10 години, ако има газ, да, може да очаква някакъв резултат, някакви ползи. До тогава... Тоест това не е актуално решение за момента. За нашите енергийни потребности. В никакъв случай в хоризонт до 7 години в газовите баланси на страната не могат да се включват тези. 7 години не са никакъв малък период. Тук това е периода поне докато изтече договора с Газпром. До тогава какво друго може да се случи за разширяване на пазара, на енергийния пазар? На южна граница какво можем да чакаме? И на южна, и на северна, общо взето на граница на България има достатъчно предложения от различни компании, които са от характер и в обеми, които могат напълно да ни задоволят, дори и Газпром, ако прекрати доставките. Значи това, което може да се получи, това е както на северна граница от Исакчан, точно там, където получаваме доставките с Газпром, така може да получаваме доставки през реверс от Ревитуса на Сидерокастро-Кулата, това, което се бави от доста време, така може да получаваме по интерконекторите, един нов реверс на трансбалканския газопровод, който влиза в Турция, също ни дава възможност за обратно. Това е загатнато от възможността и на компресорната станция Странджа, която беше пусната вчера или онзи ден. Да. Тоест въпрос на успешни преговори или това? Въпрос е на желание. Все пак на политически многоъгълници. Имат 100% политически многоъгълници, защото не може след толкова години, значи ние внасяме газ, вероятно повече от 40 години. В този период само един човек. Хората, които знаят и внасят газ, те имат устойчива монотипна зависимост от един доставчик. Свикнали се просто чисто човешки план да бъде само с едни хора, някакси са вързвали нещата, това е. След това те имат договори. Имат договори с Булгаргаз, с Газпром до 2023 година газ експорт по-точно и с Булгартрансгаз пък има пак газ експорт за транзит до 2300 година. И в двете части те договори по никакъв начин не ни ограничават да започнем да внасяме с други, но винаги може да излезе на момента. Между другото, това е част от арсенала от средства, които използват близки до Газпром структури и в Прибалтика, и в Украйна, доскоро и в Чехия, и в Полша. И арсеналите са много прости. Едното казват, имаме задълженията за мили плати т.е. имаме наречените правни аргументи, които не са нищо особено, тъй като директивите на Европейския съюз имат по-висока сила спрямо тях. И в този смисъл решението дали ние да вземем 1/3 от къста да си доставим от друг човек или от поредица от други хора, това си изцяло наше решение и практиките са толкова големи за други вносители с подобни проблеми в Газпром,
Да. Сега, казахте сложна симптоматика, започнахме с Нагорни Карабах, горе-долу по времето, когато там се разгоря конфликта. Още един много голям световен скандал изникна, Panama Papers. Вие казвате, в следствие на това, което се случи, че силните ще станат по-силни, а слабите по-слаби. Защо обаче? Виждаме напротив. Аз виждам други белези. Примерно в Исландия един много поучителен случай, премиер си подаде оставка. Засегнати се члена на Политбюро на китайската компартия. Има някакви следи към Москва, има следи към най-различни държавни глави от всички политически дейци от всички райони на света. Това не е ли добре? Това всъщност няма ли по някакъв начин да все пак да сложим в фокус под внимание някои процеси, които до сега се развиваха на тъмно и които правяха така силните да стават по-силни, значи, слабите по-слаби. Това, което имах предвид, че силните ще станат по-силни, това означава, че силните общества, които са склонни да търсят общества, да, които са склонни икономически силните. Не, имам предвид обществата, които са склонни да търсят отговор на сериозните въпроси. Да. Ще най-накрая ще станат по-силни, защото те имат инстинкта, рефлексите, ако щете. Да. И в Исландия се работи просто, защото обществото е здраво. Да. А по-слабите общества, авторитарните, в този смисъл, нищо няма да стане. Нито и Политбюро нещо ще стане, особено в Китай, в Русия да не говорим. Сега аз вече дори съм склонен да си мисля, че в тази игра и контраигра, защото винаги има такива. Последните дни се напълниха страниците и заглавията с информации, че едва ли не Путин има влияние в двата лагера на противоборещите се от Демократичната партия и републиканствата. Тоест, от истинския въпрос започнахме да правим едни такива сюжети, които стават само за ток-шоута или някакви такива предавания. Тоест, същността, здравата тъкан в процесите, които можеха да изчистват обществата от тези зависимости и най-вече да си зададат реалните въпроси, защото офшора не е само нито е ад, нито е рай. За някой е бил дълго години рай. Днеска Европейския съюз реагира и казват и вземат решение за 6000 фирми да бъдат поставени едва ли не по-специално 6000 офшорни фирми, от които 1000 азиатски, от които ще се изисква прозрачност. Едно бързо решение, неочаквано бързо за бюрократичните структури на Европейския съюз. Там са няколко въпросите. Първо, в Европейския съюз отдавна се мъчат да намерят някаква данъчна хармонизация. Ще спомняте, ние бяхме обект на такова обхажване, искахме да си изравним данъците с Франция, и такъв момент. И ние, което казахме, не, напротив, трябва да има конкуренция на данъците. Това стара идеята за фискален борд. Да, защото по този начин нещата най-лесно ще се решат. Да. Не, че, както казвам, силните няма да станат по-силни, слабите по-слаби, напротив, размива се проблема. Да. Факт обаче, че те 6000 фирми, за които вие говорите, само от една страна да поставяме какъв е шока, който предизвика в световен мащаб, разкрити само в една фирма, и други са с 6000 фирми. Вторият мит, който падна, че всичко е или в Карибите, или на някакви острови около Британия. Новите тенденции е, че голяма част от тези специални зони се изместват към Азия, включително в самия Китай. Да. И този процес ви дава отговор, че общо взето няма нито една глобална сила, икономическа, политическа и всяка, която си няма своя зона на офшор. Те географски има ли значение къде са разположени? Има до толкова... При сегашните виртуални движения на валутните потоци има географска гледна точка на контрола, който се осъществява. Примерно, един от ходовете на руската олигархия, включително политическа олигархия, беше като им затвориха достъпа до офшорите, т.е. те сметнаха в един момент, че западните офшори не са достатъчно сигурни за тях.
те тръгнаха да си ги местят към Азия в обсега на контрол на Китай. И там се опариха жестоко. И това е едно бягство, но това е бягство на пари, които търсят пристан, защото в тяхната собствена страна те нямат сигурност. Ама това не са нормално работещи хора, което данъчната им система, нали, и ни взема доходите, а напротив, поради характера на режима, чрез който те реализират богатството, те не могат да бъдат сигурни, че това, т.е. те по-скоро са сигурни, че това има край, то влиза, в този смисъл гледат да се застраховат. В тази връзка отдавна е обявено от 1 февруари следващата година пада и банковата тайна. Да, ще падат. Всъщност Европа, така, че Европа всичко вече се движи. Всичко на масата. Европа отдавна се движи в тази посока. Люксембург първо трябваше да си даде голяма част от социалните привилегии. Холандия ги задържа обаче. Швейцария разкри банкови данни. Сега, ако сте американски граждани и не искате да си разкриете сметка, така доста интересен диалог с банковите служители в Швейцария. Лихтенщайн, Монако, всички тези ще бъдат поставени. Кипър видяхте какво станат и там особена роля бяха за руските олигарси. Има два процеса, които са едновременно развиващи си, но са различни като генотип. Единият е процес на бягство, нормално и морално оправдано бягство на капитали от страни, в които ги тормозят с всяка една неефективност на държавната машина се прехвърля върху частната. Нали? Искаме да поддържаме служби за сигурност и затова трябва да облагаме населението с високи ставки. Да. И това нещо, съответно, в този смисъл офшорите са спасително место. Но ако погледнете колко души в офшорите, каква част от богатството в офшорите държат, че то е малко огледална историята. 90% от хората с офшорни сметки държат 10% от богатството и обратно. Така, някакви бързи ефекти се видяха на лице, постигнати са бързи ефекти в по-трайна перспектива, докъде може да доведе и всъщност това, както много твърдят, че това е само началото на системи и операции. Така е, но имате предвид, че в последна сметка самите страни решават доколко да бъдат уязвими и изложени на риска от операции от офшорни зони. Включително в България, големият проблем не е само, че идват пари от сметки, които се контролират в офшорни зони, а че идват от дружества с анонимна собственост. Тоест ние нямаме знание за крайния, както се случва с Булгартабак. Има тотално привличане на депутати, които искат забрана на офшорни операции, т.е. признати от закони тук, и от другата страна виждате, че Булгартабак е в офшорна. Това е по-големият проблем. Не монетарната част на темата офшорни, а възможността чрез неразпозната като индивидуалност и като идентификация собственост, чрез нея да се управлява стратегически отрасли и индустрии в България. Това е в медиите, това е в стратегически отрасли като телекомите, като Булгартабак. В България фактически има само една специална зона, която е защитена от неясна собственост. Това са банките. Банки не може да придобиете собственост без крайния собственик да бъде разкрит. Там не става. И това, ако ние бяхме направили, да забраним възможността на неясна собственост, с неясен произход, в офшорни зони, да владее критични за държавната като отрасли или като позициониране, защото една не голяма медия може да бъде много критично важна гледна точка на разиграване на ситуации, на остри събития, провокирането. И създаване на психози и така нататък. Какво ли не? Тия филми сме ги гледали. Има ли все пак, последно и с това завършваме, има ли шанс някакъв ние да влезем в тима на силните, тези, които ще стават по-силни? Тоест тези, аз колкото разбирам, вие говорите за чистите общества с изяснени правила, които имат и имунна система, за да се борят с... Доброзорно ние ще трябва да се включим на този процес, защото... Като се членове от колектива. Точно така. И понеже големите търговци в Европейския съюз и НАТО ще вземат тези мерки, и ние ще трябва
да се съобразим с тях. Да не говорим, че даже ако е от тук нататък, т.е. за бъдеще само, това е един процес. Ако трябва да ровим в архивите, ще бъде много интересно, особено по отношение на инвестициите в недвижимости от офшорни зони, включително и в туристически летни курорти, зимни курорти и голяма недвижимост, която знаем, ще бъде много интересен този процес. Добре, благодаря.